Дами и господа, този поздрав от татко Фазлото и мама Меци е специално направен за Сабри патрона. От комнука на Ибарески, Анди Бари комнука. За Сабри на дъщеря му Сини Пеучи, най-добрият от комнука за Сабри патрона, най-красивата дъщеря. За най-големия, за Фазлото патрона. Хайде, зет му Борис, Вала, Баба Раварда ни Ангия и ктером наса ветриласа. С-класа за Мерцедес. Яша баба Сабри патрона от комнука. Ефтино купувано не продава. О, Сабрито патрона, си боса на комнука. Сабрито патрона не ражда, той е вълк е винак. И си мандут бари фамилия, каба бара в тунел. Вали гармина майка му Меци е, патронка пак и върви. Комнука, тя е човека, Канадик е тук баба Фазлото. Иска още коли да му купува за Сабрито патрона, най-големия. Най-баро Анди комнука, без книжка има 3 коли. Фазлото патрона за ме вдигнал всичко. Има жена, къща пават и най-красивите деца. Вали гармина Сабрито патрона, пак му вали. Фазлото патрона, венела шуна душман. Наше пераве на нечаве, Сабрито патрона си машина. Василе дjedната на кон